С този пример ще покажа как чрез Visual Basic 6.0 може да се направи прозрачна част от формата, така че вашата форма, върху която разполагате вашите обекти и контроли, да изглежда по-уникално, по-различно или така както вие прецените. Ето една форма, която практически не прилича на стандартните класически форми. Имам в примерчето съм сложил две бутончета. Едното е за минимизиране. Ето формата се минимизира при натискане. И едно за затваряне. Ако го натисна тук, формата ще затвори. Освен това, една синя лента съм сложил, дето като се кликне върху нея, формата може да се мести. Освен това съм показал как всяка област от формата или от картинката може да се превърне в контрола чрез най-обикновен лейбъл, етикет. Ето кликам върху носа и той казва: това е моя нос, защо ме дразниш. Пример за действие на събитие от произволна област. Може да кликам всякъде другаде, няма да се получи събитие, но при кликане върху носа се получава събитие. Затварям формата и разглеждаме сорса на проектчето. Какво представлява той? Ето и е формата. Сама по себе си тя е стандартна, обикновена форма. Първото нещо, забранил съм бутона за максимизиране, защото ако се максимизира, ще се появи част от формата, която практически ще стане видима. Забраняването на бутона е свойство от свойствата на самата форма. Ето го, Max бутон False. Може да го направим и True. И сега, ако я пуснем, само че самия сорс така е направен, че не може да се максимизира, така че излиза, че това няма никакво значение в случая. Какво представлява? Значи върху самата форма съм вкарал една картинка от свойството на формата Picture. От тук съм нарисувал в Visual, рисувах тази картинка, като особеното е, че онова, което искаме да бъде невидимо, съм го направил с някакъв уникален цвят, в случая червено. Освен това, сложил съм един Picture Box от тук. Синята лента не е нищо друго, освен една контролка за въвеждане на картинки, на която цвета Back Color, т.е. фона, съм го направил син. Вътре в нея съм сложил едно бутонче за минимизиране, едно за затваряне. А ето тук, точно на нослето, съм сложил един лейбъл. Ето тук съм го взел. Само че когато вземете и сложите един лейбъл, сам по себе си той изглежда така. За да стане прозрачен, трябва да го направите транспарантен от свойствата му. Ето тук Back Style. Стила му трябва да стане транспарантен и ако изтриете всичко надписа от него, той практически става невидим. Но ако кликнете два пъти върху него, виждате, че лейбъла има множество свойства. Може при клик, дабл клик, при change, при мишка отгоре, отдолу, при движение да реализира известни събития. По същия начин съм го направил на нослето. На нослето съм сложил един лейбъл такъв прозрачен, който като се кликне върху него, вади едно съобщение. Това, дето сега го написахме, да го махнем. Сега да разгледаме какво се случва. Първо, тук няма никакви декларации в формата. Аз нарочно съм я направил така примера, че важните, съществените неща съм ги сложил в модула. Ето тук е прозрачна форма, така че да може този пример да е подходящ, лесно да се вземе, да се вкара модула в друг проект и да направим произволна
форма да е с особен вид. Даден цвят от нея да е прозрачен. Сега, при въвеждане на формата, какво се случва? При въвеждане на формата, първо се задейства процедура за скриване на лентата отгоре. Ето е процедурата, като на процедурата подавам името на формата. Тоест, ако това нещо ще го прилагам за друга форма, например форма 2, форма 5, форма 10, тук трябва да стои съответното име на другата форма. Тази процедура, ще видим после в модула, практически премахва лентата отгоре, ето тази лента я премахва и превръща формата в най-обикновен слой, който сам по себе си формата е слой, но с добавени разни глезотии по нея. След това, при затваряне на формата, това е процедурка при кликане върху това бутонче, съм вкарал Unload Me, което означава изведи мен, с което практически затваря тази форма. Може да напишем и тук и форм 1 вместо ми, едно и също, ще реагира по същия начин. След това имаме бутонче за минимизиране на формата. Ето го бутончето за минимизиране на формата. То задейства процедура пак от модула за минимизиране на формата без лента. Защо нещата са особени тук и се налага по особен начин да минимизираме? Защото не може да минимизираме форма, която практически не може да се минимизира. Затова първо трябва да я доведем за нейното нормално състояние, което позволява минимизиране, да сменим стила и след това да минимизирам. Затова имаме една кратка процедурка. След това имаме при възстановяване на нормален изглед на формата, т.е. при събитието Form Resize, демек при превръщането и от минимизирана в нормална, отново задействаме една процедурка, отново написана специално за случая на този вид форми, на която само посочвам името на формата и процедурата прави формата да изглежда, да се покаже, от минимизирано състояние отново в състояние без лента отгоре. Така, при кликане върху прозрачния етикет Label 1 показваме съобщение, това е моя нос. Това вече ви го обясних. Сега, тук надолу следва самото преместване на формата чрез натискане с мишката върху синята лента и движение. Отново важните, съществените неща съм ги изнесъл в модула, за да е лесно за употреба в други проекти. При мишка в долно положение задействаме една процедурка долно положение, на която подавам обекта, който практически ще се мести, координатите X и Y на мишката в момента, в който сме кликнали. При преместване на мишката, при събитието на преместване на мишката, пък съм сложил една, и обърнете внимание, тук говорим за обекта Image 1, т.е. на синята картинка, синята лента. Може и върху друг обект да се сложи и тогава само ако се кликне върху него, тогава ще се реализира преместване. Може да се сложи и директно върху формата, така че където и да кликнете по формата да може да я местите, но потребителя не е свикнал така, той е свикнал да вижда лентата за преместване и знае, че там като кликне може да мести. При преместване на мишката задействам процедура за преместване, в която подавам името на формата, която ще движа и координатите на самата мишка, докъде се мести мишката. При мишка горе просто сменям флага, с което забранявам по-нататъчно местене на формата, т.е. пуснали сме мишката, бутона на мишката, трябва да спре местенето. Може да се движим след това мишката, но формата няма да се мести. Това са нещата, които се съдържат в самата форма. Сега в модула. Ето ги нещата, които се съдържат в модула. Най-напред отгоре съм декларирал публични променливи. Това е флага, който ми оказва мишката дали е натисната или не. Това е запълненото състояние на X и на Y при
кликане, първоначално кликане с мишката върху формата, необходими са, за да може да реализираме преместването. След това декларирам двете API функции, които практически правят формата прозрачна за определения цвят. Ето е и самата процедура за превръщане на формата в прозрачна за конкретен цвят. Едната сменя, указва на формата да се покаже само като слой, без други конфигурации, а след това на този слой практически извършваме манипулации, като указваме кой цвят точно искаме да стане прозрачен. В нашия случай, ето къде го подавам този цвят, цвет, дето е написано, е червения цвят. Подавам го още при въвеждане на формата, ето го VBRED. При load, при въвеждане на формата, аз подавам името на формата и цвета, който искам да стане прозрачен. Сега ако напиша някакъв друг цвят, тук е примерно буе, това написах. Син. Би трябвало всичко, дето намери синьо, само че както виждате тук са някакви виолетови оттенъци и син цвят практически той не намери. Но за сметка на това пък направихме и червеното видимо. Не, сега вече червеното изчезва. Така всеки един цвят може да бъде направен невидим, прозрачен. При което обърнете внимание, там където е прозрачно, отдолу може като че ли то всичко се вижда, но не може да кликнете. Въпреки че на X5 го позволява, но тук на седмица, осмица, деветка не може да кликнете тук върху документите. Вие ги виждате, но не може да кликнете на тях. Трябва да преместите формата в страни, за да кликнете. Така, разглеждахме модула, стигнахме до API функциите, които реално извършват магията. След това процедурата за скриване на лентата, която се задейства още при самото показване на формата. Какво имаме в нея? Първо в един if съм сложил, ако обекта форма, значи това го подавам от формата отпред, още при отваряне на самата програмка, тук е това нещо, обект форма е форма 1. Ето тук идва при въвеждане на, ето го направи, ето е скриване на лентата. Подавам името форма 1. Отива тук в модула, в процедурата за скриване на лентата. И тук какво казвам? Ако състоянието е различно от минимизирано, което обикновено точно така тръгва програмата, тя не е минимизирана, само ако не е изрично указано да бъде минимизирана. Ако различна от минимизирана, тогава формата, стила й да стане равен на 0. Това е свойство на самата форма, но тя няма да се смени формата. Ако стане само този ред, стила няма да го смени, защото тя няма да се апгрейдне. За тази цел трябва да я принудиме да се обнови формата и затова казваме кепшена, надписа и най-отгоре на формата да стане равен на същото нещо. Което по този начин караме формата да се обнови, като я принуждаваме да си напише отново своя надпис и тя вече, обновявайки се, излиза с новия стил, който сме го задали 0, който няма вече ленти отгоре. Минаваме на процедурата за минимизиране. Процедурата за минимизиране се работва, като се натисне малкото бутонче за минимизиране, като отново тук подаваме името на формата, която искаме да минимизираме. Сега, какво трябва да се случи, така че потребителя да не разбере всичките превръщания на един стил във форма в друг стил? Първо, формата я правим за момент невидима. Свойството и visible го правим на false. Практически, с първия ред, натискайки
бутончето за минимизиране. Формата директно изчезва. Следващия ред обаче, след като сме я направили невидима, правиме нейния стил да е равен на двойка, което означава, че да се покажат възможностите, да се върне формата в нормалното състояние, ето с тези възможности за минимизиране, максимизиране и затваряне, да стане нормална форма. Сменяме стила. Отново я караме да се апгрейдне формата, като я караме да си пренапише надписа и едва чак тогава я минимизираме. Т.е. може да я минимизираме само когато вече е докарана до състояние, позволяващо минимизиране. Ето този ред сменяме със свойството Windows State състоянието на самата форма. След което я отново правим видима. Това е процедурата за минимизация. Сега тук следва процедурата за примишка долу, т.е. това вече е самото преместване на формата. Това съм го обяснявал и друг път, така че няма да ви губя времето с него. Като това, което трябва да внимавате, е това, което подаваме тук, обекта, координатите. Примишка долу, ето върху лентата, примишка долу, подаваме форма 1, защото ще местим форма 1 и координатите X, Y, които си ги взимаме практически от самата процедура, защото тук сме използвали събитието mouse down, а то си има X и Y и от тук директно му ги подаваме на другата процедура. Същото и с преместването. С така могат да се направят изключително ефектни форми, каквито си измислите, плеерчета с особени конфигурации и така нататък. Край на записа.